Усещате ли се за повода, по който съм тук? Опитали ли да го научите? Не се ли радвате да видите скорошния си любим? Нямам какво да кажа, защото са под мен. Да си гений не е само доген. Не си сваляш, брат ми, манекен. Лафиш много, ма нямаш и член. Сваляш момиче, дето беше до мен. Не си приятел, а просто кретен. Ти си беден, бате, не си за мен. И да ти кажа, не съм впечатлен. Може би опита се нахално да ви изиграш, ма тя те изигра без да го осъзнаеш. И какво правим, като не станаха нещата? Първо пробвай с едната, после бягаш при жената. Ще не помисли по-рано за делата. Сега е моя реч, та еба в устата. Като нямаш нищо, какво носиш в душата. Ти си като лицерма с задна дата. Той е фристайл, преките на дъното. Ако знаеш жена ти, ще й падне кръвното. Прети е при мене да й кажа важното. Как го правиш, както с нея същото. И може би това е най-тъжното, че не вижда точно къв си в тъмното. Сега е време аз да правя мръсното. И вече трябва да си знаеш мястото.